И здравейте. Да. И здравейте, който гледа това видео, ще види стаята. Добре, ще покажа какво има в стаята. Да. Значи, първо, което видите е както. После някакво нещо. Вижте. Не знам кое е това, но е нещо. Някакви чипове, някакви глупости по-английски. Глупости, моливи, ластици, дрехата на кака ми, дневника на кака ми, това не знам какво е, фърча го пняк. Айде да видим как фърчи. Вижте тук и да видим как фърчи. Дори не се видя. Ама е без яко. Добре. 3, 2. Ето. И това е патенцето, което прегръща пняга. Като ми е скучно. Тук имахме телевизор. Тичем гума. Тук има някакъв USB кабел понякога да качвам видеотата. Това ми е от зарядно. Вижте, това цялото прасно е, пък камерата ми е нова. Вижте, с микрофон пускам екстра. Значи, да. Тук този USB кабел от зарядното. Тук много неща имам да показвам тъй, че много неща. Ето, това е цялото чекмедже, това е другото чекмедже, това са дрехите ми, които са много разхвърлени. Това са моите. Това са гащите ми и някакви глупости, това много ми хареса. Това не знам от чура къде дойде. Ти ли искате комплект тук? Добре, оригинална. Всъщност, оригинална е, да. Само да мога да спуснем и така да сложим. Това нищо не се вижда. Добре. Добре, така ще я сложим. Добре, пак и така ще я сложим да... Няма да стане. Добре. Ето това е всичко от тук. Да разгледам кака ми, че тя понека се усеща. Така съм. Значи, това е диня. Вижте. Ау! Ударих се. Добре. Ето и... Да. Нямам стар компютър, всъщност само, но не съм го изхвърлил. Ето това цялото е готино. Изцяло е готино, де. Изцяло е готино. И... Да, и сега ще ви покажа кой има там. Може да се интересувате. Значи, тази мъничка кутийка. Чакайте, че ми е трудно. Има бижута. Тоест не бижуте, нещо на Париж. Полза какам пняга. Това са някакви кутии. Това на сърчице. И е страхотно хубаво. Беше застанало малко. Добре. И сега го правим. И тъдам. Добре. Дей са зумове. Добре. Ето сега второто. Най-големия съндък ще ви покажа кой има. Най-драното нещо за правене на гривни. Чабан! Какво е това? Тук имаше гривни. Добре. Това най-драното нещо за гривни. Да. Тук някаква кутия отново. С Project. Някакъв подпис от Рафаел Реджел Рой. Да.
Това беше от тук, само и това да ви покажа, ако се интересува. Да ви покажа. Да. О, аз ви ги показах. Ето. Да. А, чакай, в тази кутийка, да видим. Тази кутийка дори не знам как да отворя. Ще видим какво има в нея. Иу! What the fuck? Добре. Това беше. Добре, така да се стои. Виж сега. Аз съм толкова красив. Да. Добре. Ето и аз гледах точно сега един новия му канал. И аз тръгнах да снимам. Ето това е скапания компютър, който след малко ще снимам на него Gross Age, да се научим да скачаме. Папа бум. Добре, това беше от този клип. Надявам се да ви хареса. Малко се посмяхме и до скоро.